Здравейте! Днес ще ви представя още един от характерните за Ericsson телефони. Това е така нареченият гумен телефон Ericsson R310S. Защо е гумен? Защото е ударо, прахо и влагоустойчив. Анонсиран е 2000-та година, като за времето си е един от първите, които предлагат въпросната екстра ударо, влаго и прахоустойчивост. Тежи 173 грама, висок е 131 мм, това е без антената обаче, 53 мм широчината и 25 мм е дебелината на телефона. Известен е още като Shark телефон заради триъгълната антена, която виждате на екрана, типична за въпросния модел. Shark е заради това, че прилича на перката на акулата. Характерно за телефона е, че е с 5 редов дисплей, помни 99 номера в телефона и се продава в 4 цвята, от които аз имам 3. Това е Bright Orange, това е Peak Yellow и Nautic Blue. Ето този. Четвъртият цвят е Aquatic Green. Но днес ще ви покажа оранжевия телефон. Характерното за него е, виждате, с два винта се отваря задният капак посредством стотинка отверка, каквото имате под ръка. Може да отворите тези два винта. Аз в момента ще отворя с стотинки. Развивате задния капак. Зад него, който е пластмасов, зад него се крие батерията. Батерията се вади посредством тези ушички, които виждате тук. Те са гумени, обгръщат цялата батерия. Тук се вижда на камерата, това е гума, която обхваща цялата батерия, за да може да се получи изолация и да не влиза вода, прах, пръски и каквото е там друго. Под батерията е телефона с магнезиево тяло, както казах още веднъж, изработен, като едно от интересните неща за модела е, че всъщност пред слушалката и микрофона има мембрана, наподобяваща Gore-Tex технологията, която не позволява водата да навлиза към слушалката и към микрофона. Тук се поставя картата, гнездото. Работи стандартна SIM карта. Специално този е произведен в Швеция. Виждате отново тук логото на Ericsson, сериен номер, изписан. Батерията влиза много плътно заради гумата, която има. Много да покажа на камерата. Влиза плътно много. Много поставяме капака с стотинка, затягаме отново или с отверка, каквото имате. И телефонът е готов за употреба. Както виждате, антената също е гумена. Вижда съм такава скъсана, вътре има метална пластина, която контактува с платката и по този начин имате външна антена, която осигурява по-добър обхват. Отпред, отново тази част, която виждате тук, е гума.
тук, тази част, която покрива контактните части за зареждане, има една гумена тапа, която при мен липсва, понеже се скъса. Слабо място на модела, понеже тук е много тънка гумата, която се прегъва, за да покрие контактите. Отстрани отново гумена част. Бутоните също са гумени и от тази част, тази страна също същата гума. Както виждате, леко надупчена за по-добър захват. С бутона за затваряне телефонът се пуска. Свети син екран. Ето казах, 5 реда дисплей. Отново както стандартните Ericsson клавиатури, с стрелките се влиза в менюто. Надясно и наляво няма никакво значение, ще се върнете от менюто там, където натиснете. Наляво се връща отзад, а надясно започва отпред. Първото е указател, съобщения, инфо за повикване, тук са броячи, последни разговори, настройки за телефона, функциите са интересни, какво притежава: будилник, брояч, хронометър, калкулатор, игри и тук този път вече ще ви покажа играта Tetris, която притежава телефона, плюс пасианс. Тетрисът се играе настрани. Ето виждате така се обръща телефона. Натискате ES за старт и вече с бутоните 2 и 8 наляво надясно, с 5 завъртате и с 6 поставяте. Ето виждате как се върти с петицата. Задържайки се за по-бързо. Така, другата е Tetris, както казах. Пасианс. И накрая са повикванията, тези, които са входящи и изходящи. Най-хубавото при този модел е, че съм говорил с хора, които са планинари и то отдавна, които все още използват този телефон заради уникалния обхват, който предлага, плюс защитата против влага. Знаете, в планината там условията рязко се променят, има от всичко по много. Характерно за батерията, която не съм казал, е оригиналната батерия отново с холограма и е 950 мАч. Показвам как изглежда. Тази, която е в телефона, беше не оригинална, но изглежда по същия начин. Тя дори е 1100 мА. Сега ще ви покажа и нея. Все още се намират неоригинални батерии. Тази е закупена от магазин. Ето да видите. Малко в контактите се различават тук. А от тази страна са други контактите. Но външно няма разлика, само в етикета. Като неоригиналната пише 1100 мАч, но това според мен не е вярно. Двете батерии са литиево-ионни. Не е като старите модели на Ericsson преди 2000 година, които са с никъл метал хидридна батерия. Отново забравя да ви покажа, че с стрелките за усилване на намаляне на бутоните може да проверите колко време остава на батерията като стендбай и разговори. Плюс това профила, който е зададен. Профил нормален, датата и отдолу ето в момента показва време готовност 120 часа и 4 часа
разговори. Страхотен телефон, като конкуренцията в класа за тази година, в която е произведен. Сега ще ви покажа конкуренцията накратко. Тях ще се спра допълнително. Siemens са произвели Mate 45. Виждате каква е разликата във външния вид. Като Mate 45 е направен 2001 година. Те са изкопирали страхотно от Ericsson винта, който се отваря задния капак на телефона. Отново с стотинка се отваря. Като при тях тук има един гумен уплътнител, който покрива батерията на Siemens. Също много добър телефон. Има малко повече екстри, като по-голям дисплей и че е по-малък като размер. Иначе отново между двете части на корпуса, тялото и предния панел има гума. Ето тук, който отново е един от добрите телефони за ударовлаго и прахоустойчивост. 2001 година Nokia варят 5210, който е първият гумен телефон на Nokia, но за мен той не е чак толкова добре влаго и прахозащитен, защото се отваря много, много лесно. Ето така се стискат тук едни щифтове отстрани и излиза горната част. При падане и изпускане може да се отвори лесно. Това са конкурентите. Единственият плюс на Nokia, който го признавам, това е, че има термометър. Но ако е чита в телефона, ще показва вярно. Дават го като бък. Не винаги го чита точно. Ето така изглежда. Допълнително ще се спра на него като ревю. Това е за сега. Благодаря ви за вниманието. Чао!